И здравейте, това е последния епизод с мен, Сърък 49 и Линотао. И така. Чакай. Виж, аз какво написах. Виж, аз какво написах. Вижте какво написах. Виж, аз какво написах. Ние си напълнихме къщата, да я направихме от табелки. Виж, знака. Вика, че Къде? Кой написа само Челси? аз. Ей, Може не си гледал може не си гледал футбол. видях да. Страх ме. О, това направо. О, затварям. Готово. Какво? Ама ти нали не гледаш футбол? Гледал съм. Ама преди. Преди 100 години. Не. Виж, патаки, гъбе. Замина че табелата сега, като тя щупи. Добре, аз ще пазя. Аз тебе ще пазя. Спокойно. Добре, спокойно, имаш моята отбрана. Ще те пазя като... Добре, повече няма аз вече не ти я труша. Спокойно напиши си, аз ще те пазя. Ако Лината се опита да ти струши, ще те предупредя и ще викна полиция. Аз искам да ти крафна нова. Отивам да ти крафна нова, Аз ще дам. Аз съм отзад. Чакай. Ето, виж. Чакай, бе, имам идея. Недър, портала колко купчета беше нагоре? 10 общо. Не, нагоре. 5 май беше. 5, да, 5. Сигурен съм, че е 5 или 6, не знам. Това там бъчка, да. Това так къща е. Вие не знаете как се прави къща. Сега ще ви покажа. Къде ми изчезна да ви пана? Сега ще ви покажа как се прави къща. Вижте това. Вижте, направих гроб. Да. Някой не Ще дам почест. Вижте кой е умрял. Хора, вижте кой е умрял. Много ме боли сърцето. Какво щупихте? Виж. О, чакай, сетих се и още нещо. Не, напиши, тук почива кура на патрон. Не, бе, искам аз да почивам тук. Аз съм много тъжен. Рената, ела да видиш. Ела да дадеш роза на гробът ми. Да ги снимам и тихо. Да, снимам по-скоро. И фенове, вижте, аз бях умрял и си направих собствения гроб. Много плача. 4 лайка за гробът ми. Започвам да правя 4 лайка за моя гроб. снимам, почвам така. Съжалявам, че е така екрана. И момчета, елате до мен, че ще ми крашна след малко. Елате сега до мен да приключим поредицата. И така приключваме с нашата поредица. Чакай да взема ябълката само. Кажи си, бе. И така приключва нашата поредица. И така Аре, не, направете си на ръцете. До мен.
Айде, всички. И така приключва нашата поредица. Тихо е. Така приключва нашата поредица Minecraft Survival с приятели. И айде. Бай! Бай!